Заповядайте. Вие сте на обществено место, така че имаме право да снимаме. Какво става? Да? За какво става въпрос? Няма става въпрос за процесуално следствени действия, нямате право. Процесуално следствени действия. Заради протеста с вчера Пеевски ли ви изпраща? Кой ви изпраща? Бойко Борисов. Ние имаме директор, имаме министър. Даваме ви всичко, работете. Всичко пращаме на борсата. 500 човека ги пращаме на борсата. Не искаме да работиме вече в България. Събираме всичките хора. Елица, събирай всички работници тук, всички хора на борсата. Всички хора на борсата отиват. Няма нужда, не искаме да работиме в такава държава. Всички хора на борсата няма да работиме. След като приключиме, направете каквото искате. Няма проблем. Няма проблем. Събирай всички процеса да приключваме. Няма акции, Kaufland, няма Lidl, няма нищо. Зеленчуците нека да се развалят. Спирайте хладилниците. Слушайте малко, изчакайте ме. Нито ще ви Как така точно след протеста днес веднага имаме тук полиция? Нито ще ви спираме процеса. Не, спираме, не искаме да работиме. Ние, значи пълна данъчна ревизия. Имаме пълна данъчна ревизия на моето лице, на моето семейство, на жена, на всички. Ние не можем да работим вече в България в такъв момент. Колежката иска да ви признае какво трябва да направим съгласно определението на съда и да си го свършим и да си продължавате работа. Как така разпореждане? Вчера бяхме на протест срещу Пеевски. Това е днес разпореждане. Ще ви запознаем, нали така? Така да. Предвид факта, че сте, ние трябва да ви запознаем. Така или иначе с разпореждането, вие ще го погледнете и ще го... Вижте какво, давам ви всичко, затваряме всичко и ви даваме всичко, правете каквото знаете и земята, нека да дойде и Пеевски, Бойко Борисов и земята, давам вие да работите. Не искаме да произвеждаме нито зеленчуци, нито нищо. Вие посегнахте на Пеевски. Не искаме, спираме. Нямаме повече желание да работя, повече в нашата страна. Нямам желание да работя. Викате, спираме процеса, приключваме, до тук бяхме. До тук бяхме. Всички пращаме на борсата. Пращаме всички хора на борсата. Не искаме повече да работиме в нашата държава. Ето, виждате, ставам сутрин, отиваме на полето. Ето, вижте, с работни дрехи сме, карам комбайнери, работници, елате нататък да видите. И сега в момента ми идвате тук толкова човека и полиция и проверяващи. Нямаме желание да работим. Не. Няма никакъв проблем. Елица, приключваме. Давайте хората, документите за борсата, приключваме всичко. Не искаме това от вас. Аз не мога да работя не искам аз да работя под напрежение. Всеки ден съм в прокуратура, полиция, икономическа, нашите счетоводителите ми бягат. Счетоводителите не могат да се справят вече с документацията. Как да направим да свършим работа? Никак няма да направим. Нищо, даваме ви всичко. Не искам да правя нищо. Ето, правете каквото знаете. Всичко сме ви дали. Ето, данъчните ми искаха пълна данъчна ревизия дадох. Всичко сме ви дали. Какво искате сега? Елате вижте, имам картофи, жито, пшеница, царевица, това имам. Какво искате още? Изчакайте колежката да ви запознае с това, което ще... Ама кажете още какво искате да ви дам, разбираш ли? Данъци си плащам, всички работници тук са с осигуровки, с работни дрехи, всичко е тук, какво повече? Слушайте, аз съм разследващ полицай. Разследващ полицай. Не се спирам, не искам, давам ви нищо. Ето, ако решите да вкарате затвора. И трябва да го изпълня. Няма смисъл да се напрягаме, няма смисъл да крещиме. Отказвам на Пеевски и на Бойко Борисов да изпълнявам всякакви заповеди. Аз съм нито ето, отказвам. Отказвам се да живея в България. Отказвам се да живея в България. И Светослав Илчовски е прав, затова отиде там. Спираме, точка, даваме ви всичко. Приключваме. Затворени са вратите, отказваме да ви даваме нищо, пускаме хората на борсата и ви даваме цялото предприятие. 400-500 човека ви ги даваме на вас сега в момента. Не искам да работя повече. Не искам нищо. Не искам повече нищо. Не. Вижте колко човека сте изпратили, вижте колко ли жандармерия. Аз имам семейство, децата ми живеят тук, не ви ли неудобно, Децата ми живеят тук. Ами ако дойда във вас така с тия полицейски коли, какво ще стане? Че ще почувствате ли добре? Хайде да отидем пред Бойко Борисов в София. Хайде да отидем в Бойко Борисов. Или пред Пеевски да отидем. Къде ще го намерим? Или пред Майко. Няма да ми държите така. Не, няма да ви държа тон. Аз отказвам. Аз не ви държа тон, аз не ви крещя. Добре, отказвам всичко. Какво отказвате? Какво искате да от мен? Ами изслушай на съда. На съда, ето го разпореждането, може да го прочетете. Ще ви го дам да го прочетете, да се запознаете. Добре, ще извикам адвоката.
Извикайте го. Ето, Извикайте така, го. нито съм адвокат, нито нищо. Ето вижте, Извикайте идвам го. в полето да разчита разпореждане. Не ви упреква никой за нищо. Така, Извикайте си добре, адвоката. стойте си тук, ще извикам адвоката. Ами хайде, ама по-бързичко да действаме. Ама вие защо не ми се обадихте предварително? Как ще се обадим? Вие сега идвате сутринта, ние сме станали, сега идваме от полето, ето вижте. Ето това са комбайнери, ето това са работници, които чакате, идваме от полето. И идвате тук Ние на с... комбайнерите не пречим Ама да да, бе, работим. ама не пречите. Ама нали, аз Вие работя в тук. момента ни пречите на нас да свършиме работата си. Ама чакай малко, как ще свършиш работата? Ние дали сме правова държава, нали трябва да викта адвокатите. Айде, Ма извикайте ги, Ама нека не ви адвоката е казва. в Плевен, не е тук, 40 км, Ма вие вие да се в бехте момента обадили не- адвоката да бъде тук. Извикайте го, вместо да спорите с Да. нас, извикайте го. Добре, ще извикам адвоката. Хайде, извикайте. Изчакате в полицейските коли или пък ако искате да се разходете, вижте какво правим. Елате ще ви покара да видите какво правим. Влезте вътре да видите производството. Айде, ще чакате Свалете адвоката.